Отсечката, дълга не повече от 100 метра, наподобява трасе за офроуд състезание. По ирония, името на улицата в столичните регистри е Канарче. На жителите на улица Канарче им омръзнало вече 10-та година да ги взимат за канарчета. Затова решили, че единственият начин да оправят улицата им е да я кръстят на името на Бойко Борисов. Ако всички кални и разбити улици бъдат кръстени на него, той ще е най-уважената историческа личност в столицата. Съжалявам, но нито бюджета, нито възможностите ни дават възможност всички улици да бъдат направени веднага. Ще видя улицата, ще видя кога е в графика и ще ги информирам кога ще им бъде оправена. Според мен по-напред в графика са улиците кръстени на Стефан Софиянски. Изненадващо, преди първия сняг, багери и самосвали започнаха ремонт не само на Канарче, но и на нейната пресечка Яна. Може би, за да не стои месеци наред името на Борисов на позорната улица.